Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Обичате ли да носите мартеници? Разбира се. Ами защото това е един символ, който България има и традиция, която България има от много време и е хубаво да спазваме и да помним традициите на дедите ни. Да. Празник. Да усетим духа на март. Традиция българска. А вие носите ли все пак? Понякога. Когато е подарена от любим човек, да. Разбира се. Какво мислите за тази традиция по принцип? Тя си е типична българска традиция, така че няма нищо лошо. Трябва да се поддържат българските традиции. Не. Не. Защо? Защо съм възрастен човек вече. На млади години, да, ама сега. Не, че съм против, напротив. Уважавам тази традиция и за децата, за внуците. Обичате ли да носите мартеници? Да, разбира се. Мислите за тази традиция? Ами, че това е, как да кажа, може би една от най-хубавите български традиции, която се подаряват се мартенички за здраве. Харесваме празници. И са красиви, всяка година са различни. Разбира се, но повече ти ги давам на внуците. Тя на тях им по-отива. А защо го правите? Защото е традиция най-малкото и освен това, за да покаже отношение към моите близки и приятели. Ами защото тя е много стара българска традиция и за здраве. Обичате ли да носите мартеници? Да, много. Защо спазвате тази традиция всъщност? Ами защото това е свързано с нашата българщина. Всеки, който си сложи мартеничка, значи, че е българен. Имам деца в чужбина и всяка година им изпращам мартенички, за да станат поне тогава, за да бъдат българи. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.